Един с маска, друг в контейнер рови, а трети в сграда с рутина се трови. Лепило диша, там четвърти, пети безсилен гледа душа кърти. Десетки наркоманчета вървят един до друг в парка, се скриват. А стари болни хора треперят, не смеят да излезнат и за хляб. Коронавирус е на ход, смъртта пуснала хобот, а на млади не им пука. Дяволът им пее, гука. Защо ли вирусът мутира? Той всичко може да сервира и на млади, и на стари. За него няма спирки, гари. Теглят се заеми големи от управляващи и цени. Надуват се до небесата, спряха да учат и децата. И без това нищо не учат. В интернет висят и ручат алкохол, амфетамини. Без надзор са невидими. Фармацията е във възторг. Фармацевта днес е горд, а лекари и медсестри на ръба са. И гори цялата система наша. Всичко стана пълна каша. Далавери, търговии, финансов колапс, мръсотии. Дали България ще се изправи и народът ни се справи?